И от мен времето днес се очертава да бъде слънчево и топло. Температурите в много райони ще достигнат до към 30 градуса. В София очакваме през деня да бъде около 26. Свикнахме в последните няколко дни да има валежи след обедните часове и в днешния ден няма да се размине без превалявания. Те ще са главно в планинските райони и крайните югоизточни части от страната ни. Вятърът днес ще бъде слаб до умерен от изток-северо-изток. Налягането ще се задържи по-високо от средното за месеца. Планинските райони също в часовете до обяд ще бъде предимно слънчево. По-късно ще се развие купесто дъждовна облачност и в много места ще превали и прегърми за кратко. Температурата на 1200 метра днес ще достигне около 16-17 градуса. Валежи от дъжд ще има и в Европа. Днес на по-голямата част от континента времето ще бъде предимно облачно. Валежите ще са главно на централните части. И също така в Италия повече слънце ни очаква в Испания. На изток времето остава също облачно и дъждовно. При нас на Балканите дъждът ще е главно в крайните северо-западни части от полуострова. В следващите няколко дни в страната ни ще бъде предимно слънчево, разбира се, и с превалявания следобедните часове. Утре те ще са главно в Западна България, докато в неделния ден ще са на централните части от страната ни. Температурите обаче остават почти без промяна. Това е за сега от мен. Хубав ден! Благодаря ти. Още новини можете да намерите на сайта на БНТ. Сега вижте акцентите в предаването.